Здравейте, вие отново сте с Healthy Morning. Това е единствената здравна телевизия Code Health. Както виждате, днес ви посрещам, но не сама, а в компанията на малката мечтателка в бомбонения град. Днес ще ви представя и нейната създателка. Много ми е приятно да посрещна в студиото Константина Жилова. Здравей, Ина! Здравей, благодаря за поканата. Аз много благодаря, че си при нас. Чудех се как да те представя. Ти си актриса, влогър, писател и още какво ли не. И художник. Много художник. Ми е важно това много да е важно. Да, да. Така, може би с това трябваше да започна. Но днес ще ни разкажеш за детската книжка, която всъщност не знам колкото ли те вдъхнови или ти вдъхнови нейното създаване благодарение на книжката. Нито куклата, нито книгата, децата ми ме вдъхновиха. За рисуването като цяло, което вече практикувам и то доста професионално бих казал, защото го приех като моя професия рисуването, след като така слязох малко от телевизионния екран. Рисуването бе провокирано от голямата ми дъщеря Дария, която е на 11 години. С нея започнахме преди 4 години, уж на шега, докато вече имам 3 изложби, над 400 нарисувани картини, половината от които вече си имат нови домове. Та докато рисувах и бременеех с втората ми дъщеря Каролин, си я представях. Даже я сънувах, че е с много големи очи, с дълга коса и тя така се роди. Но докато бях бременна всъщност, не спирах да рисувам, дори и легнала, което е малко странно да си го представиш, огромен корем, нали, да рисуваш как на спалнята. Точно ти е удобно да рисуваш легнала. Да, и всъщност тогава нарисувах едно момиченце в гръб, което си кръстих малката мечтателка с големите плитки. Майките много харесаха тая картина и започнаха да искат момиченцето да бъде нарисувано на различни места. Започнаха да искат този тип картина и аз си казах, че някой ден ще създам книга, посветена на моите деца, но и посветена на всички деца. Книгата е посветена на твоите деца, а те четат ли я? Много ми е интересно, като я разлистват, какво точно ми е интересно, защото ти освен автор си илюстратор. Всичко да, авторско в тази книга. Абсолютно. Дария е голяма. Да. Тя я прочете още преди да бъде издадена на книга. Прочете текста, много й хареса. Хареса и поуката, защото поуката в първата книга, надявам се, не се надявам, ще се превърне в поредица тази малка мечтателка, но поуката в тази първа книга е, че всъщност щастието не е пълно, ако няма с кого да го споделим. Колко са важни приятелите и колко е хубаво всъщност да ги ценим. Ето виждаме и някои от моите приятели, които оцениха книгата и всъщност те застанаха за тази кауза да накараме децата да опознават света малко повече чрез цветовете. Затова и книгата е толкова пъстра и като цяло и изкуството, което аз създавам, е изключително цветно. Вкъщи също е много, много шарено. Да, ти рисуваш много цветно. Аз те следя в Инстаграм и да, виждам много от нещата, които рисуваш. Наистина има страшно много, много ме зарежда цветовете. И наистина децата ми, ето сега забелязвам по Каролин, която е на 2 години, колко много се впечатлява всъщност, когато някъде влезем и види картини. Това е малко дете на 2 години. Тя започва да издава едни такива, нали, звуци, още бебешки, да сочи картините, впечатля се от цветовете. Аз съм възпитана така и се опитвам под някаква форма да го предам на децата и чрез изкуството, което създавам. Защо малката мечтателка? Колко е важно децата да мечтаят? Малката мечтателка, то е като че ли едно продължение от една кампания, която създадох преди години, Пътят на смелите, може би, не знам дали си я спомняш. Тогава опитвах се да вдъхновявам децата с помощта на популярни личности да вярват в себе си. Ето че и мечтателката е някакво продължение към по-малките обаче. Тогава бяха ученици, сега са от новородени бебета до може би 7-8 годишна възраст е подходяща книгата. Но смятам, че всеки един човек, човешко същество, то е мечтател. Когато се роди, от малки децата мечтаят за различни неща и аз имам една максима в живота, че няма нищо невъзможно в този живот. Всичко е възможно, когато поискаш. Когато написах и любовния си роман, който обиколи света, имаше хора, които ми казваха, да бе, да, ще напишеш ти сега любовен роман, той ще стане хит. Стана. Бях си поставила дата, романът излезе тогава. С книгата стана по същия начин. Казах, че ще пиша детска книга и буквално нали, щастлива съм, че издателството, което ме подкрепи, Робертино, повярваха в мен и толкова бързо и с много усилия ми помогнаха да го реализирам. Аз прочетох романа ти, още когато излезе, бях и на неговото представяне. Да, спомням си. Да, изключително увлекателна книга, но си зададох въпроса, не е ли по-трудно да се пише за деца, защото в крайна сметка, особено за по-малки дечица, защото тяхното внимание по-трудно се привлича. Аз мисля, че е трудно и много отговорно, защото това, което ние предаваме чрез този кратък текст, защото текста не са три думи на страница, но пък има и достатъчно поуки,
е много важен. Моята цел е родителите, които четат книжката на детето, да имат време да прекарат и да обяснят всъщност на малките поуките, които е хубаво да си вземат в живота и които, с които да пораснат едни разумни и добри хора. Като цяло смятам, че е по-трудно може би да се пише за деца, именно заради отговорността, която ние носим към, към тях. Аз вече написах и втората книга, ето на теб казвам за първи път, преди няколко дни. Много се вълнувам, още по-вълнуваща ми е втората история и още по-силна емоционална поука, така че се надявам и тя да ги докосне по този начин. При нас го съобщаваш за първи път, много хубаво е това. Да. Кога планираш да стане факт втората книжка? Аз не очаквах, че е толкова трудно да се правят илюстрации. Процесът е много по-различен, отколкото това да създадеш една картина, защото в тази детска книга има над 100 илюстрации, които съм предала всъщност на издателството и те заедно я подобрахме, подредихме, защото те се изрязват и подреждат. Но като цяло всичко се рисува на ръка. Умишлено малката мечтателка е нарисувана така, бих казала, толкова лесно, за да могат и децата всъщност да си я рисуват. Да си я рисуват, да. И така, следващата книга няма да издавам къде ще отведе мечтателка до своите читатели, но според мен ще им бъде много интересна и отново ще бъде много цветна. Като казваш къде, бомбонения град ли е онова, което привлича и родители и деца според теб в тази книжка, защото аз знам, че има огромен интерес към нея. Така е, аз очаквах, не мога да крия, очаквах, защото моите последователи като инфлуенсър, една от професиите, които може, ако мога така да я нарека, имам, ме следват основно майки с деца. И те още преди да я видят ми пишеха, хайде кога ще излезе книжката, нямаме търпение. Та очаквах такъв резултат, но не очаквах толкова, как да кажа, лични послания от майки, които ми пишат техните истории. Получих едно съобщение, което ме трогна една майка, която ми сподели, че детето ѝ обича да ходи в мола, като всяко дете, но взимайки книжката, се седяли един час в колата, защото детето тепърва се учи да чете, докато не прочете цялата книга и всъщност е предпочел книжката пред мол, което е супер за вечните деца. Да. И много друга, разбира се, история. Едно детенце, първата му думичка е била плитки, което за мен е много вълнуващ момент и мисля, че това е най-голямата награда за един автор, който посвещава труда си на децата. А защо бомбонения град? Защото реших, че всъщност за да започне пътя си тази малка мечтателка, е хубаво да отведе децата на едно любимо за всички място. И аз като дете съм си мечтала за много бомбони. По наше време нямаше възможност за толкова много. Не само като дете, аз и в момента си мечтам. Аз си падам по сладкото, като вече голям човек, но като дете си мечтаяхме, разбира се, да плуваме сред бомбони. И реших ето тази детска мечта да я предам в илюстрациите и в историята. Казваш, че се оказало неочаквано трудно това да се правят илюстрации към книжка. Това ли ти беше по-трудното или да я напишеш? Определено илюстрациите, защото аз започнах да ги правя, не знаех някои тънкости, които всеки илюстратор знае професионално, но вече ги знам и мисля, че с следващата ще е по-лесно. Историята при мен малко текст, когато пиша, едно време пишех стихове като ученичка, после романа, той се излива наведнъж. С картините е по същия начин. Аз рисувам, бих казал, доста експедитивно. Не за сметка на качеството на картините, но съм такъв човек, че като започна нещо не мога да спра. Но за илюстрациите си трябваше време, защото там нещо не ми харесва, я сега да опитам отново. Докато всъщност я нарисувам, започнах да рисувам на части. Първо очите, рисувах да 50 вида очи, да видя кое най-много ми допада. После се чудех как да бъде рокличката, дали да я запазя в същия цвят или да я променя, но в крайна сметка избрах, мисля, че семпъл, но много сладък вариант на момиченце, което се вижда от теб. Наистина, много добре. Много добре е застанала до мен. Може да ми оставиш като партньор, не, и няма да ми оставиш. Добре. Добре, защото аз щях да те попитам, но ти в предварителния разговор ми каза, планираш един такъв малък макет да подаряваш на дечицата или да върви в комплект с книжката? Това беше идеята още от самото начало, когато разговаряхме с издателството и се надявам следващата всъщност книга да бъде в комплект с малка мечтателка, която децата да могат да гушкат. И като цяло ще в книгата, като поредица, ще навлизат и други образи, които дай Боже пък да имаме възможност в България да произвеждаме
детски играчки, които да вървят с книгата и да станат, според мен, любими така герои на децата. Не само да имат любими герои от интернет или от телевизията, ами от книгите, така както и ние сме имали като деца. Родителите провокират децата си да четат, най-вече с личен пример. Какви са твоите впечатления? Спомена преди малко, че имаш много последователи в социалните мрежи. Четат ли самите родители? И съм сигурна, че не всички семейства така почитат книгата като ценност, толкова колкото ни се иска. Как пък те провокират децата си? Книгата за мен е важна от много малка. Аз обичам литературата и като цяло това е предмета, който ми вървеше най-много в училище. Вкъщи в момента, заедно с моята половинка се караме, имаме почти същата етажерка, доста по-голяма. Всичко е запълнено с книги и вече се чудя къде да сложа още допълнения. Непрекъснато купуваме книги, които четем. Той чете много, аз не толкова, защото то не може много неща едновременно. В момента нямам толкова време за четене, но прави ми впечатление, че има едно завръщане на книгата в домашната библиотека, ако мога така да го нарека. Спомняме си, нашите родители имаше една тенденция да премахнат всички книги, че не е модерно. Нали, един друг тип дизайн дойде в обзавеждането. И като че ли нашите родители прибраха тези ценни книги, които сме имали. Аз смятам, че една къща без книги не е достатъчно уютна. И примера наистина, който дават родителите и семейството с четенето и с книгите, той се предава. Дори децата в момента да са ангажирани с други за тях по-забавни игри, рано или късно, когато пораснат малко повече, ще ги ценят книгите. Променят ли се мечтите с времето? И да, и не. Да, променят се. Като дете мечтах да стана певица. Сега си мечтая да съм здрава и да имам достатъчно време да рисувам нещо, което наистина открих буквално пред 4 години, но се надявам да продължа да го правя дълго време. Мисля, че не съм те питала. Ти как откри, че така като те слушам как говориш, това е твоето призвание да бъдеш художник? Защото криеш много таланти в себе си. Явно съм творческа личност. Никога не съм си падала по точните науки, не станах математик или счетоводител, но майка ми над 20 години беше галерист в Съюза на българските художници. И когато бях дете, ето то това е препратка към предишния въпрос, който си говорихме всъщност, че колко е важен пример и как отрастваме, в какво семейство растем. Аз отраснах в семейство сред художници, тя работеше непрекъснато обградена от изкуството, сред картини, в родния ми град в Монтана всичко е в картини. И имам един такъв много хубав спомен, който и аз го практикувам. Майка ми слушаше джаз, събирахме се с хора на изкуството постоянно. Тогава нямаше толкова много ресторанти и си ходихме често на гости. Но тази емоция и романтика на изкуството ми е останала и се опитвам и аз да си я създавам както вкъщи, така и да я показвам на децата. И те след време да си кажат, бе, аз си спомням, живеехме вкъщи, беше много хубаво, мама, всичко беше в картини, беше цветно. Така че старая се миналото някакси да го и моето детство да го показвам на децата ми чрез моя начин, разбира се. Преди това своя амплуа обаче ти си телевизионен водещ, актриса. Как успя? Актриса? Да, снимала съм, но не съм професионален актьор, не съм завършила надпис. Не си, но си актриса, добре, защото да. Си снимала и то не е малко. Как успя да замениш обаче тези социални професии с уединението, което се изисква за един художник, предполагам? Не се чувствам като че ли да съм извън прожекторите, защото социалните мрежи са, може да се каже, една малка телевизия, която всеки един от нас може да си прави. Така че не ми липсва до такава степен. Аз контактувам с всички хора, които непрекъснато ми пишат всеки ден и това ме зарежда. Не мога да кажа, че телевизията, ти много добре знаеш магията каква е и веднъж като те грабне, не те пуска. Но не ми липсва до такава степен, може би защото открих нещо, което ме зарежда напълно. Нещо, което отговарям аз сама за себе си кога, как и колко. И най-вече, че виждам обратната връзка от хората, които ме търсят и търсят това, което всъщност аз правя. И популярни личности, и възрастни, защото картините, които правя, ето тези, които и в момента вашите зрители сигурно виждат, не са за деца, а по-скоро може да украсиш интериора си и да придадеш по-цветно настроение в дома си или в офиса си. И, знаеш, зарежда ми нещо друго, че българина и като цяло хората, да речем, които ме следват, не българина, хората гледат моя дом и често ме питат и ми казват, добре, Константина, може ли да го направим така, че да изглежда като у вас, да е толкова цветно? Това е място, където аз рисувам вкъщи, виждаш и колко книги има. И колко е цветно, наистина. Да,
Опитвам се да им помагам. Често избираме с, не бих казала клиенти, а по-скоро с хората, които ценят изкуството. Често избираме заедно цветовете, които биха били подходящи за тях самите. И когато човек сам хареса картината си, тогава тя става негова. Не мога да наложа нещо, което да речем, той е поръчал, аз съм нарисувала, той не се чувства уверен и не му харесва, аз му кажа, не, трябва задължително да го вземете. Смятам, че това е една обща химия и трябва да има и от двете страни. Любими ми жираф. Жирафите на мен са ми много любими, да. Така че ето ще ти издам, ще видиш жирафа в следващата книжка. Чудесно, добре. Да. Под въздействието на какви емоции рисуваш най-често? На щастие и на, може би, добро настроение. Опитвам се, въпреки трудностите, въпреки периода на пандемията, през която всички преминаваме бавно и трудно, да търся позитивното във всеки един ден. Защото оказва се, че някакси пандемията ни накара да стъпим здраво на земята и малко така да се позамислим кои сме и да ценим малките моменти. Въпреки всичко, за което ни разказа през последните 15 минути, ти успяваш някак, или поне моето впечатление е такова, постоянно да си със семейството си, постоянно да намираш време за тях. В едно свое интервю сподели, че смяташ, че си хиперактивна. Това ли е тайната? Това ли е ключа към успеха да съчетаваш абсолютно всичко в едно? Казва, че е хубаво човек да си дава и почивка. За съжаление, аз не знам как да си я дам. Наистина не преувеличавам, нали, не е да се правя нещо неинтересно, просто съм такава и близките ми знаят. Буквално това, което ти казах, че написах следващата история на книгата, през нощта се събуждам и започвам да рисувам. През нощта се събуждам и започвам да пиша. Не ме свърта просто, не спя до късно. Да, лягам малко по-рано, за да имам все пак енергия, но за мен живота е толкова кратък и трябва да се живее, ама на пълни обороти. И наистина трябва да се живее цветно и с усмивка, защото да мрънкаме, да се оплакваме, няма за къде. За да ти е цветно и за да го живееш на пълни обороти, няма как да липсва любовта. Кога намираш време за любов? Ами тя е навсякъде. Аз я откривам и в децата, и в половинката ми, и в семейството ми. Единственото нещо, за което така винаги съм се молила и съм се надявала, е просто да сме здрави. Това за мен е най-важното. Аз съм убедена, че всичко друго ще мога да постигна, колкото и сложно и трудно да звучи. Знам какво мога и когато си поставя цели, ги следвам. Сега като пишеш детски книжки, замисляш ли се ти каква си била като дете? Така, да. Променят ли се някои възприятия от преди 10-15 години и сега, например? Този въпрос не са ми го задавали и ето сега всъщност ме върна в един момент, в който аз си спомням, бях ученичка, не в гимназията, в началното училище и си купувах детски книги с тихосбирки. Имаше едно конкретно място и в момента си го спомням и сядах и започвах да чета стихосбирката и си бях направил няколко мои детски книжки с изрязани картони от кутия за обувки и така нататък, бях си ги нарисувала. Те от тогава всъщност трябва да ги намеря някъде, това може да влезе в моята история като детски автор. От тогава съм се опитвала да пиша, но разбира се е по-детски. Когато бях малка и аз обичах да пиша стихове. За съжаление обаче това не винаги се развива в времето. Да. А при теб се е получило точно това. Коя е най-голямата ти победа? Децата. То е по-скоро, не знам дали е победа или успех в живота, с който се гордееш всъщност са децата. И оттам всъщност пък произлизат и всички други вдъхновения. И не знам, аз се замислям и за трето, но не знам това кога ще се случи, защото, не знам, сега с Каролина виж колко новини при нас, да, при вас сподели всичко. Сега. Втората дъщеря е друго, защото когато Дария беше малка, тогава започнах в телевизията, гонех кариера, бързах непрекъснато, нали, да не изпусна живота и кариерата и тогава тя отрасна така, благодарение на баба и дядо, и които ми помагаха, баща и... Но сега с Кари някакси се опитвам да обръщам повече внимание на нея и на децата като цяло, защото времето толкова бързо минава. Кариерата е кариера, обаче те растат и наистина не знам дали ще се осмеля за трето, ще видим. Ако се осмелиш за трето, искаш ли да е пак момиче или този път момче? Пак искаш да е момиче? Да, пак искам да е момиче, но ще съмнявам, сигурно няма да ми се падне. Защо си се обградила в толкова женска? Не знам, харесвам момичетата, разбира се, харесвам и дечицата, момченца, но не знам, може би защото имам две момичета, ние сме женско семейство, майка ми, сестра ми, тя също сестра ми има момиченце, така че всички сме жени. Защо не е още едно, но това не се знае, то там никой не пита, така че не се знае. Дай Боже, само здраве да има, защото в последната година оценихме наистина какво означава то.
Накрая, за съжаление, не свърши времето, обаче ще те помоля да пожелаеш нещо за себе си, за нас и за нашите зрители. И ако може все пак да ни издадеш, колко още книги да очакваме от тази поредица? О, книгите ще бъдат, надявам се, много, ако интересът продължава да бъде все по-голям. Имаме и още много други идеи, които може да надскочат моите представи до сега. Книгата да излезе и извън на граница, имаме планове да я преведем и на английски. Но за сега съм подготвила още две поредици. До края на годината да излязат още две книги от Малката мечтателка. А какво да пожелая? Благодаря на първо място за това, че оценявате изкуството. Нещо важно, и се радвам, че медиите така обръщат внимание на това. Но пожелавам здраве, разбира се, на всички, на целия екип, защото сте страхотни. Вяра, нещо, от което имаме нужда, и така много, как да кажа, цветно настроение. Да гледаме цветовете в живота и да се радваме на малките моменти. Те са важни и така ни дават стимул да продължаваме напред. Същото ти пожелавам и на теб, да ти е все толкова цветно и да бъдете много здрави. Много ти благодаря. Ще очаквам и следващите книги да си представиш при нас. Задължително. Ще ти донесем късмет. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.